Община Банско с денонощно работещ туристически информационен център. Ето тази кратка информация обаче привлече вниманието ми и породи доста въпроси. Отговорите сега търси от господин Димитър Мацурев. Той е председател на Асоциацията за реклама и развитие на Банско. Здравейте, господин Мацурев. Здравейте, добър ден. От кога в такъв режим на работа е вашия туристически информационен център? Вече близо седмица инфоцентърът работи без прекъсване. Кое наложи тази стъпка? Тази стъпка наложи цялостното повишаване на туристическата услуга в Банско. Един неангажиран с работно време информационен център чувствително увеличава качеството на предлаганата туристическа услуга в града. Всеки един турист, без значение по кое време е пристигнал, може да намери място за настаняване, заведение, в което да се изхранва. Не дай си Боже, ако се е случило нещо, спешни кабинети, медицински центрове и други. Информация всъщност за всичко това, което го интересува, може да намери на едно място и точно това е информационният туристически център. Той обаче не е ангажиран с използване на работна ръка, така да се каже, нали? Да, и през деня, и през нощта инфоцентърът се обслужва от напълно автоматизиран терминал с тъчскрин екран, в който всички обекти и услуги са категоризирани и са направени така, че с супер интуитивен софтуер всеки един турист много лесно да намери това, което търси. И вече какво показват наблюденията? Една седмица не е много време, но все пак. Една седмица не е много време, все още хората не са разбрали за него, но въпреки това, следейки видеонаблюдението и софтуера, близо 20-25 човека дневно минимум минават през информационния център и ползват неговите услуги. По-късните часове на деня? Вечерта? Рано сутрин? Общо взето през целия ден, като вечерно време, след 18-19 часа, като че ли е най-така силно присъствието. И понеже ви представихме като ръководител на Асоциацията за реклама и развитие на Банско, какво още искате да се направи в Банско? Там при вас кипи, ври, както се казва, целогодишно. Но какво още искат и трябва да се направи за Банско? Това, което ние сме си поставили за цели през 2016 година, до този момент се движим абсолютно по график. Информационният център беше едно от нещата, които си бяхме поставили за цел да бъде изграден. Освен това, фестивалният сайт на града bansko-events.com заработи от, може би, преди месец. Това е един интернет портал, който е свързан само с събитията и фестивалите, провеждани на територията на Банско и на общината. Един проект, който за много кратко време придоби така доста сериозна популярност. Има огромно посещение, особено преди и по време на фестивалите, защото там се качват най-актуалните програми, снимки от минали събития, снимки от актуални събития и така нататък, видеоклипове. Смятате, че това е пътя за всяка една община? Вие си партнирате с местната власт? Разбира се, имаме подкрепата на община Банско в повечето проекти, с които работим. Смятаме така да продължим и занапред, като до края на годината сме си поставили за цел и работиме и в момента разработваме първото официално мобилно приложение на града, което ще улесни допълнително туристите, разполагащи с смартфони, без да се налага използването на интернет. Благодарение на GPS позициониране, те ще могат да се ориентират къде се намират музеи, забележителности, места за настаняване, ресторанти, заведения, спешни центрове и така нататък. Всичко, което търсят в текущият момент. Надяваме се, че и по този проект ще работим отново с община Банско. Пожелавам ви успех. Посветили сте се на важно дело за развитието на родното Банско. По фамилията се ориентирам, че вие сте си банскали. Да, така е. Добре, благодаря ви. Благодаря ви и аз всичко добро. Всичко добро.